Здравейте, колеги! Казвам се Светла Караджова и съм редактор в издателска къща Анобис. Въвеждането на новите учебни програми в първи клас предизвиква определен интерес в учителите от начален етап. Всички новости в тях са отразени в проектите ни за учебници и се отнасят както до съдържанието, така и до методическите подходи. Убедени сме, че съвременният учебник трябва да дава възможност на учениците да усвоят определен набор от знания и да придобият компетентностите, важни за бъдещата им социална и професионална реализация. Днес ще насочим вниманието ви към проекта ни за учебен комплект по математика за първи клас. Той е написан от авторски колектив с ръководител главен асистент Теодоси Витанов, доцент Габриела Кирова, Златина Шаркова, Ирена Пушкарова и Даниела Парушева. Състои се от учебник и три учебни тетрадки, а също така и от книга за учителя. Още в началото на учебника ясно са представени всички видове уроци, използваните знаци и цветови разграничения, които улесняват учителя да се ориентира в разработеното учебно съдържание. Учебните тетрадки подпомагат дейността на учителя и дават възможност да се осъществява диференцирано обучение. По-различна е третата учебна тетрадка. Тя предлага подбран манипулативен материал в помощ на учебния процес. Освен това имаме и книга за учителя. Както обикновено се случва с книгите за учителя, там ще намерите много методически насоки, там са годишното разпределение, разработки за всеки урок и имаме като приложение допълнителни тестове за уроците за текуща проверка. Към учебния комплект имаме и няколко приложения. С учебника всеки ученик ще получи ето това двустранно ламинирано приложение, тази числова ос, която е дадена от едната му страна, може да се използва за нагледяване на събиране и изваждане до 20, което всъщност е използвано и в учебника. На тези ламинирани картон, на това ламинирано картонче може да се пише с изтриваем маркер и то да се използва многократно, не само през учебната година за първи клас, но и по-късно. Другото приложение, на което искам да ви обърна внимание, това е едно табло, в което са дадени всички случаи на събиране с преминаване и на изваждане с заемане. То е прикачено в средата на третата тетрадка и учениците могат да го използват многократно през цялата учебна година, а всъщност и после, до автоматизираното усвояване на действията до 20. Какви учебни помагала имаме към този учебен комплект? Тази учебна тетрадка, тази тетрадка всъщност учи се да пиша цифрите, ви е позната отпреди. Но сега тя е преработена в съответствие с новата учебна програма. В нея учениците упражняват правилното писане на цифрите, а освен това има и други задачи за развиване на фината моторика и за развиване на логиката на децата. Пъстра математика е едно ново помагало, изцяло ново. Ето как изглежда. То съдържа по една тема за всяка учебна седмица, забавни допълнителни задачи, богато илюстрирани, които могат да се използват както по време на учебния процес, така и в следобедните часове при целодневна организация на обучението.
Към учебния комплект има и електронен учебник. Той съдържа над 260 ресурса, които предлагат допълнителни интерактивни задачи. Те са забавно илюстрирани, могат да се решават както индивидуално от децата, така и по време на часа с целия клас. А сега да се върнем към основната тема на нашия семинар – ключовите компетентности. За тях ще ви говори Даниела Парушева, един от авторите на учебника. Добър ден! Казвам се Даниела Парушева, учител съм в 15-то средно училище, град София. Преди да представя презентацията за ключови компетентности в обучението по математика в първи клас, трябва да припомня какво се разбира под компетентност. А това е постигането на по-висока степен на свързаност между индивидуалните способности и социалните цели на личността. Комбинация от умения, знания, способности и нагласи, желание и умения за учене, математическа грамотност и базови познания в областта на науката и технологиите, както и дигитална компетентност. Математическата грамотност включва способност на учениците да определят и разбират ролята на математиката в съвременния свят, да формулират аргументирани твърдения, да използват математическо познание. Математическата грамотност означава да решиш какво трябва да измериш, изчислиш или преброиш, да разчиташ и записваш информацията с символи на математиката и по нейните правила да я преведеш на математически език, да изпълняваш точно и до край процедури за изчисляване и сравняване, да оценяваш и проверяваш резултатите си, да избираш и използваш правилни методи. Какво включва Европейската референтна рамка на ключовите компетентности? Комуникация на роден език, комуникация на чужди езици, математическа компетентност и основни компетентности в областта на природните науки и информационните технологии. Дигитална компетентност, умения за самостоятелно учене, социални и граждански компетентности, усет за инициатива и предприемачество, усет за подобаващо отношение към културата и към изявяването. Компетентности в областта на българския език. Описване на количествени отношения от реалността. Ето тук с тези илюстрации, които са поместени в тема номер 10 и тема номер 31, може да разпознаете тези дейности. Записване на числата с цифри и с думи. В обобщителният урок цифра и число децата могат да четат както записаните с цифри числа, така и с думи. Четене и съкратено записване на изучаваните мерни единици. В темата килограм и пари учениците се запознават с мерните единици. Ето тук нагледно са представени. А в предпоследната задача практически учениците работят с тези мерни единици. Четене с разбиране на текстова задача. В нашия учебник много често ще срещнете текстови задачи, които са степенувани по трудност, но много важно е учениците, когато четат задачите,
те да могат да разбират тяхното съдържание. Моделира с числови изрази ситуации, описани с отношенията повече с по-малко. В задача 4 може да наблюдавате такъв пример. Тук също в задача 3. Четене с разбиране на текстова задача. Извинявайте. Броене и сравняване на броя букви в думи, написани на български и на чужд език. В урок 43, в тази верижка учениците достигат до цената на книжката, която е на английски език. А в задача 6, в урок 115, децата преброяват броя на думите, които са написани на английски, език. Математическа компетентност и основни компетентности в областта на природните науки и на технологиите. Определяне на брой обекти и сравняване на количества. В първите уроци учениците имат възможността да сравняват много предмети от действителността, както и геометрични фигури. Подреждане на числа и на числови редици за установяване на взаимовръзки между числата в тях. Ето тук в задача 4 и в задача 2. Решаване на числови изрази с две и повече събираеми. Ето тук децата с много познат за тях плод могат да разберат и да научат как се извършва това събиране. Впоследствие и в другите задачи, като тук вече се включват и магическите рамки, в които децата да упражняват събиране на три събираеми. Ориентиране в пространството и определяне на местоположението на предмети. В първата тема на училище децата могат и практически да определят посоките, като тук могат да определят и посоката на даден предмет спрямо друг. Решаване на текстови задачи с едно пресмятане. Както споменах, много често в учебника се срещат текстови задачи, но има и отделни уроци, в които текстовите задачи са основните задачи в самият урок. Откриване и назоваване на квадратни, правоъгълни, триъгълни и кръгли форми в предмети от обкръжението на детето. В темата групиране по форма и в темата триъгълник има много такива задачи, които децата могат да виждат в предмети от заобикалящата среда геометрични фигури. Описване с математически модел на реални и картинно представени практически ситуации.
Ето тук в последната задача, а също така и задача 4, където учениците работят с касов бон и могат сами да пресметнат цената на своите покупки и какво трябва да им върнат. Свързване на аритметични действия с практически решения и формулиране на отговор. Ето тук задача 4, задача 5 от урок 117, задача 6. Решаване на логически задачи за откриване на отношения, връзки, зависимости, закономерности. Такава задача е номер 6. Задача номер 6 и в урок 84. Задача 7. Четене, писане и сравняване на естествени числа. Това ще наблюдавате във всеки един от уроците до числото 10. Ето тук децата могат да видят българските монети, да запишат в лента, квадратна лента числата, да сравняват. Събиране и изваждане на естествени числа. Тези задачи, разбира се, съпътстват всяка една страничка от нашия учебник, тъй като това е една от основните дейности. Разпознаване на триъгълник и правоъгълник. В темата квадрат и в още много теми може да срещнете такова разпознаване. Черта е отсечка по дадена дължина. Много практически упражнения за чертаене не само на отсечки, но и на симетрични фигури. Черта е триъгълник, правоъгълник и квадрат върху квадратна мрежа. Ето тук задача 3 и задача 6. Познава мерните единици за дължина сантиметър, за маса килограм, за време час, за пари стотинка и лев. В много наши теми можете да видите тези задачи, но ето тук, това е задача 4, задача 5, на следващата страница също задача 5. Извършва действие с изучените еднородни мерни единици за дължина, маса, време и с пари. Ето практическа задача номер 6, тук задача 5. Дигитална компетентност. Използване на клавиатура за записване на числа и числови изрази. Ето тук в последната задача и в задача номер 2 учениците работят върху клавиатура, която е в самата страничка на учебника. Умение за учене. Проверка на резултат от извършено аритметично действие при изваждане. Това са познатите ви проверки, когато имаме действие изваждане. Задача 2. Тук също задача 2.
откриване на грешки и записване при записване и при решаване на числови изрази. Задача 5. Използване на информация, представена чрез дидактически материали, рисунки и схеми. Ето тук в темата числата от 11 до 20, в урок 114. Използване на различни графични модели за представяне на количества и дължини. Това са ламинираните картони, за които госпожа Светла Караджова споменава в началото на презентацията. Социални и граждански компетентности. Събиране на данни и съставяне на задачи, свързани с семейството и училището, професиите, празниците и други. Тематичният урок – Коледа и Нова година, както и на много други места. Екипно решаване на задачи, които развиват логическото и комбинаторното мислене. Задача 5, задача 4, задача 3. Изразяване на толерантно отношение към грешките на другите. Инициативност и предприемчивост. Решаване на задачи с български банкноти и монети, лев и стотинка. Ето тук задача 4, задача 3 и темата числата 20-30-40 е представена с банкноти, с български банкноти. Планиране, организиране и изпълнение на възложените задачи във времето. Задача 4, задача 3, използване на нестандартни средства и нагледни материали – въже, стъпало, палец, крачка, ръка, вместо чертожни линии за измерване на обекти. Културна компетентност и умения за изразяване чрез творчество. При откриване на геометрични фигури в произведения на изобразителното изкуство и създаване на картини, съставени от геометрични фигури. В темата Баба Марта, ето тук задача 3, на следващата страница събиране и изваждане, също задача 3, задача 4. Откриване на закономерности при ритмично редуване на различни обекти. Задача 6 на страница 61, задача 6 на страница 103. Културна компетентност и умения за изразяване чрез творчество. Откриване, графично изображение на цифри, предмети от заобикалящия свят. Ето тук в урок 22. Участие в математически състезания и тържества с математическа насоченост. В края на нашия учебник ще видите едно математическо състезание или математически празник, който децата могат да се забавляват, могат да научат много неща, които искат да знаят.
Умения за подкрепа на устойчивото развитие и за здравословен начин на живот и спорт. Определяне на времето в часове при съставяне на дневен режим. В темата време – час. Откриване на изучените геометрични фигури в реални предмети от заобикалящата среда. Благодаря за вашето внимание. Уважаеми колеги, благодарим ви за участието в този онлайн семинар. За следващите ни изяви, моля да следите раздел новини в сайта на издателска къща Anubis. Пожелаваме ви приятна учебна година с продуктите на учебниците и учебните помагала на издателска къща Anubis.